Всички изисквания за закона за обществените поръчки са спазени и са положени усилия за успешно завършване на процедурата. Това обясни министърът на отбраната Николай Ненчев. С цел постигане на по-добри условия, преминаваме към процедура на договаряне без публикуване на обявление, съгласно член 164, алинея 1, точка 4 от закона за обществените поръчки. Това означава, че ще преминем към договаряне с участника, който до този момент в най-голяма степен отговаря на изискванията на възложителя. Нашето желание винаги е било конкурсите и процедурите по осигуряване на доставките, гарантиращи отбранителните способности на въоръжените сили, да бъдат публични и прозрачни. Това се прави, за да могат да се изпълнят заявените необходимости, двигателите да бъдат доставени своевременно на военно-въздушните сили. Обявена е обществена поръчка с ясни условия на изпълнение. Фирмите, които са кандидатствали, са три, като само една от тях е допусната за съответната процедура, коментира още министър Ненчев. Преминаваме към пряко договаряне, за да постигнем по-добри условия, както по отношение на цената, така и по отношение на сроковете.